Похо да тръгва през Витушка към Народното събрание, 12 000 човека. Ето големи плакати, малки деца, жени. Референдум за мир и суверенитет. Цяла Витушка е пълна. Отгоре до долу. Нямат край. От долния край на Витушка до МДК. Въпреки това, че медиите ни отразяват, ето успяхме София 12 000 човека. Другите градове по 400, 500. Варна също е много силна. С над 6 000 човека сме там. Общо от над 25-30 хиляди човека в цялата страна, включително и в чужбина. Явно българският лъв се събуди вече и народът ще решава своята съдба, а не управляващите, които не знае но кой ги е избрал. Долу-долу. Това, което се случва, е велико. Ето колони с музика. Хора от всякакви възрастови групи. Само български знамена, няма руски. Добре. Ето долу чак. Още няма край, скоро няма да има край. Ето, дори отстрани има хора, някои от там са от нашите. Благо. Все повече познати виждам на тези походи още от миналия април, което означава, че на много хора им пука за България. На много хора. И има наистина много млади хора, което обнадеждава, що явно пропагандата не си е свършила чак толкова добре работата. За да достигне информацията до повече хора, може да споделяте видеото навсякъде. Може да споделяте видеото и да каните своите приятели да влизат в групата във Facebook Свободна и мирна България, както и в Telegram, защото медиите, няма нито една медия. БНТ беше първите 5 минути. Нова, BTV, никой от тези не видях. Само малки алтернативни медии ще ни отразят. Както и нашите медии през каналите за комуникация във Facebook, Instagram, Telegram, Свободни мир на България. Също и TikTok се оказа доста сполучливо приложение. И изключително много хора разбраха за там от TikTok. Така че няма лоша или добра мрежа и медиа,
какво съдържание пуска. Роси, Роси огън. Тя си мисля, че е на мата. Паролата. Ето още и надпис. Нито, стой, нито един български войник и патрон за Украина. Чакай само да свърши. Стой. Няма край, наистина няма край. Толкова много хора. Всеки. Поделяйте, всеки един българин трябва да знае, че днес в България на 23 април неделя над 30 000 човека са излезнали и искат мир и неутралитет. Започвам и референдум. Започвам и референдум. И трябва да съберем над 600 000 подписа, за да може да запазим мира и суверенитета на България. Не се вижда края на колоната. Скоро няма да има край. Много ми е интересно какво ще кажат жълтопаветниците за руските знамена, защото не ги виждам тия руски знамена. Има само български. Да видиме. Пълно е с руски и украински знамена. Още се източва колоната. Отиваме към Народното събрание и президентството. Витушка е задръстена. Цяла София ще разбере за тези 12-13 хиляди човека, които са навън. Как е? Действа, бе? Са страшно много качествени хора и замишлени се запознах още от миналите походи, защото такива каузи обществени са ми при сърце, когато съм по-ден и се запознавам с страшно много качествени хора. Управляващите и предприемачите и бизнесмените казват, че в България нямало хора и нямало качествени хора. Как пък аз само с такива се запознавам? Нали? Много интересно това нещо. Пълваме с качествени хора. Ето, говорихме и с партии като Възраждане, БСП и други и им давахме по едно знаме да си издигнат и те, защото все пак са подкрепили похода. Похода е изцяло граждански, непартиен, нефинансиран от чужди НПО-та. Можете да видите обществениците и хората, които го организират, които го излъчват. Самарското знаме. Ето, няма край. Вече колко минути съм тука. Какво ще видим, е? Не могат да се източат хората. Наистина страшно много хора. Пълваме с български знамена. Все още не мога да видя края на колоната. Да видиме. Сигурно съм 5-10 минути тук, вече не я виждам. Наистина явно народа почва да се пробужда и да вижда реалната опасност, че България може да бъде влечена във война. И с това действие ние много, много ясно показваме на управляващите и на власт имащите, че това нещо няма да го допуснем по никакъв начин. Ето и Стелка е там. Браво. Огромна съпротива. Да живее!
още не се вижда края. Видиме. Получавам и споделям информация, че в другите градове също много хора. В Плевен над 400-500 човека, Велико Търново над 300-400 човека, Габрово няколко стотин човека. Средно по 200-300 човека в по-малките градове са излезнали, което ако го сметнем 30 града, по 200-300 човека е едно сериозно количество. Варна сме над 5-6 хиляди, София над 12-13. Много ми е интересно защо толкова голямо и мащабно събитие. Ето виждате от самото начало тук на похода на Витушка съм тук и не видяхме нито една медия, която да го отрази. Нито BTV, нито Нова, нито БНТ. Хубаво е хората, които гледат телевизия, да се замислят защо българските големи национални медии не отразяват толкова важни за България събития. Много е хубаво да го помисля това нещо. Толкова големи събития в България за мир. Защо не отразяват медиите? Ще кажа, че е платено от Русия, платено от Путин. Къде? Тези тениски ли? Българските знамена са платени. Здрасти, ето още Райчо Иво са тука, много, много познати имам. Може би се вижда края, няма къде далечината. Чак само да видиш телефон и тогава. Сега сменям телефона, понеже ми пада батерията. Хубаво е хората, които гледат и не могат да присъстват, за новите, които се включиха сега, да споделят с максимално много хора видеото. Могат да поканят приятелите си да влезнат в групата Свободни и мирна България в Фейсбук. И сме направили и телеграм канал Свободни и мирна България, защото Фейсбук също много-много ни ограничава. И трябва да бъдем на всички места. Здрасти! Трябва да бъдем навсякъде. Защото българските медии, които в кавички отразяват българския интерес, ги няма. Аз обаче се шегувах, обаче наистина не видях нито едно руско знаме. Абсолютно нито едно. Миналия път имаше тук-таме, а сега наистина не видях нито едно руско знаме, което е интересно. Както и партийни знамена. Много малко. Ето това е края вече на колоната. Там е края.